Здравейте, аз съм Лиза и ще играем на сампа с Стивън. Впирвай ги. Същото. Нали. И Ли. Фак. Багнам. така. Ще правим паркури, ма. Да, май. Я този път не можа да си изкачим по това. Аз не се качвах по него. Знам, аз, нали, като съм с мод, мога да тичам по стените, ама този път не ми стана. Някой път така се получава. Уй за свидетел, че си изкачвам по стени, нали? Да. Иначе яко ли? Всъщност да. Заморя ли си? Доста. Майко, чекай ме! Лизо, как сме? Как сме? Сме. Идем. Това има ли нитро? Това няма нитро. Кой знае с каква бричка ми не стигаш? Абе, камиона си е най-добър. Мали! Да, знам това. Ами я точно за това минах под теб. Нека ме забие. Ей са! Окей. Заби се от това. Я знам, че съм ама. Видя един клушар, пада. Не, мамо, не съм гладен. Чувак. Нема я уединай. Не стой уйди. А тук ще взем дрон. Малко да свиним много. Ще изтекли сега. Готово, кеф ли това? Да. Кеф ти вече е чудовище. Сега си пием, а играя на йога. Много обичам да поскачам. Ой, добре с резки движения, ще спустим чаша. Мога ли да се подигна? Не. Как да я обърна, мога ли? Наклона на флип. Вече ти де. Не, верно, е там. Много работа. Гръмна. Не, защо? Много мразя, когато става така. Я нямам проблем. Ще пишем флип. Вие се жудим тръбачите за какво. През така уйде. Не беше ни галантно, да. Как ти пише флип? Флип. Наклона на фола и... не беше ли тръпно? Беше. Тук що пропуснах на яко. Знаех, че ще стане това. Аз за жалост знаех, че нещо ще се прави. Какво се е проявало, че не разбрах? Че се размах майко. Да, я влезех. Пиши, поставь. Пише се Skype, защото ти не знам.
Майко, къде се ръпнах като мангалче. Аз се ударах на палма. Ед. Стай, че ми лага. Аз много мразя, като си взема кола след 5 минути, то лагне и не мога изобщо нищо да направя. Трябва да изчакам няколко секунди, докато се оправи. И чак тогава мога да... Не знам защо направих тази глупост. Също е по тебе, толкова ще. И не знам защо ме следваш. Реално. Майко, изавиш балон. Ела, пръже. Те го, ама как си след? Аз знам къде има. Къде? Аз го видях, ама... Къде ли има? Знаеш как си след? Да. Ами ела да отидем на летището. Там ли има? О! Джет, фак, тебе не знам. Да, аз това не го казвам, последното това не го казвам. Чакай, ще отидем на летището, ма... Чакай, ма ние тук колко къщи има и всички... Паркира колата ми. Виж на Glow Street, колко всичките... Грол Стрит. Същото, че всичките къщи са купени. Всички възможни къщи са купени. Да. Унзи се качвам на балона от тук. И аз съм в разпокриме на къщата на всички. Ще успея. Няма да. С хеликоптера връзка. Става някой влак да мине от тук. Йода е тук, майка. Йода. Един Влади. Къде е Влади? Той Влади не е в сървъра. Опа, иде един му излез пак. Запуцай го на мен. Майко, ооо, прас. Добре, като си на тището се телепортира до 56. Намерих един огромен самолет. Окей. Много да мога да влезеш. Отваря хангар. Трябва да вляза в летището. Това ли летище, бе? Да, това мисля, че имаше. Те са още влезе. Знам, че можеш да се качиш. Не, трябва да видя. Я вече съм вътре. И да, има балон. И така ще просто... Готово. Готово. Виж какво съм видил. Да, след тя ще райнем. Да, и знаеш как се иска... Еко Йода. Дай първо да се качим. Аз откраднах на някой самолет. Ти не помня точка се качваше, бе. Къде се качва? Да. Така. Опа, напиши год. Сега чакаме да излети. И сега видя, ще викаш, нямаш представа как се излита, бе. Да, мисля, че нямаш никаква представа. Не, вярвам. И мисля, че този балон няма да излети. Грешиш. Да, и както виждате, аз съм с някакъв кошар. Какво? Под. Добре, този явно няма да се... Не, ще седиш тук и... Ала то дебеля... пречи на излитането. Няма значение, аз ще му открадна това. Как смееш, бе? Как? Ела, вече, аз не съм директор. Защото има и нещо да става това, че не знам, защото тук е така, ама... Някой е пуснал вече. Как те се напълниха 15 човека и мисля, че това няма да излети.
Всичко за това ще излети. Добре, ти само ми кажи когато излети. Аз през това време ще карам самолет. Както не седи. И да, не мога да карам самолет. Седи тук. Ето! Какво излетя ли? Не, това вече запи това балон. Да, не мога да карам самолет. Има ракета до луната. Ела. Къде е до тази ракета? Ела, сега ще напишем за ракета, ела. Верно е? Напиши рокет. Не знам как се пише. Добре, оцели го. Окей. О, ракета до луната, мечта. Абе. Извикай някой админ, ако искаш да полетиш до луната. Едно известно. Опа, стой. Бе сега админа така ли си? О, Аз ще пробвам да излета с... не, ограбиха ме. Уиза, ела тук. Така. Ето как. Трябва да отидем до балона и то пише. Аз ще ме пуцал краката, мага. Значи сега трябва да намерим някъде някакъв балон. Напиши гров, бе. Напиши гров. Ще телепортне при гров, гров. Не знам как се пише гров. между другото ви кажа, аз после ще дойда, а Луизи ще продължи. Луизи отива и предотиш Как се пише гров? Грове! Окей, няма че. Аз сега ще дойда, трябва да имам, а Луизи ще продължи с клипа. Добре, какво трябва да направя сега? Трябва да намеря някакъв самолет, така ли? Не, трябва да отидеш на... Ще към Египет. Трябваше да отидеш на летището. И какво да като отида на летището? Па ще отиваш до балон и ще ме изчекаш. Ако вляза вътре балон, какво ще стане? Па нищо, само ме изчекай. Окей. Не мисля да отидем с... Марш. Звъннаха ми. Нямам идея. Знаете ли какво? Аз ще дам пауза, докато Стивън дойде и после ще продължим. Ето ни след паузата, Стивън дойде най-после, губи се 5 часа. Ой, за нас сирано мама си мисли, че им плъх в водата и задата. Да. Че направи баница с отрова за мишки. Ма тя си го прави. Главно така става в нашето семейство. Не сме извратени според. Не бъдика. Спокойно YouTube, не си извратени хич.
Като Не, ме това е базик, не е истина. За ти къде? Много ме изкефи, когато пита майка си, дали се е завирала в шкаф. Да, само мама завирала да се обръща. Да беше доста яко. Да. Не, у вас беше. А помниш това, малко как каза само да гледаше котки само. Само докато изчистим по едната, после другата се натрети. Няколко който е дала. Ос. Между другото, не съм на летището, но трябва да отида на там, защото не знам защо върви в грешна подлога. Балон. Който стигне пръв, просто ще се телепортира другия до него. Уиза ти си. Може би съм първо, но не мога да на другата страна. Уизо, много си близо, бе. Направо. Ти си на летището, какво? Ти си водиш пеша, докато аз карам кола. Това ли е летището? Самолет. Уизо, това ли е летището? Тук имаше балони, нищо няма балони. Ето ги там. Иде. И аз съм с БМ Хикса, бе. Аз карам някакъв тук тролейбус. Опа, самолетчето минава през мен. Ровно то запрел. Уизо, отбивка, ще дам по-бърже самолета. Със самолет ще дам по-бърже. Айде в синия балон. Окей, стойте сега ще дам. Той яда дома с самолет. Еба как е самолет, човек. И он не може да тръгне. О, Йода, иде. Къвто от тролейбус. Кой закача? Зола, виж. Да, тръгна, но как го подкара? Мисля, че отиваме надолу в земята. Опа, и злата! Качва се! Не! Уизо! Сега може да се качиш. Нека се замисля, той се завира по земята. Защото ние радар. Ебал балона! Аз влязох вътре някак си и... Сега не мога да изляза, буквално не мога да изляза. И те се телепортира до мен, как ще избегам от тук? Не съм я седим. Аз карам балона, Уиз. Гесака и злата. Ето защо потълме под земята. Ще се сети. Опа, виж Уизия къде се качи. И аз тук се качих. Но балонът не излита. А ние сме заклещи. Ще излети, няма как. Къде гледам направо лети, се кинем. Я излезня този балон. Как? Май съм готов. Да. Окей, тук съм. Сменив се героя, виждам. Това ни е ганга. Ганга. Майка, ганга. Ганга. Чакай, че аз не мога да се качвам. Натискам грешно копче. Окей. Ой, за паркурист. Направо. Добре, мога да се кача. Я вече слезна. Добре, аз просто отида пред тебе. Има някаква кола, къде се казва Борито. Аз като се замисля, ще се кача отзад, защото е по-яко.
А което е, Влади? Това е Йода. Па Йода, това е от тази класа. Влади, може да се гледаш и клип. Фак, да може да е той. Сигурен съм. Той израз няма сигурен. Майко. Grove Trade. Home. Майко. Красиво каране. Между другото, докато ти яде, Влади, звънна в дискусия и каза, че си качил някакъв клип на Сампа. Много лъжи. Качил съм клип с Цветизар. Ама има още един клип, къде дори не съм работил. Не искам. Fuck everything up. Уизо, ти седиш до Влади. Влади си изчерли. Нека ми шибнах това с мотора. Близо сме. Уизо, когато ти казвам скачай, скачаш, чуй. Да. Скачай! Между другото, аз скочих много отдавна. Но просто не ти казах. Знам, че си искал да фърлиш Влади в... Не. Не. Ме слушай. Но той ти знае номера. Мисля. Уизо. Не скачи луда. Как се прави това с колата? Не мисля. Още малко. Давай. Дай газ. Добре, сега гледай как кара професионалист. По-добър от теб. Нали? Дрифтаджия. Майко, колко си излете. Да знаеш най-много да се прибием. Не знам. Все пак 4 години съм ходил вас и съм играл с тебе игри вече. Не бъде да бъде. Давай! Клошаря, дай га! Силата на клошара! Пъпеш. Що се кръстило пъпеш? Ами нямаше друго име. И първото, което ми хрумна. Бе пъпеш. Първото ми което беше хрумнало... Ти всъщност защо си промени канала? Името. Не ме кефеше това. Защото всички бяха с наименовани, аз с моето си име и това ми изглеждаше много тъпо. Всъщност аз си промених името. Да. От Луиза Вачко. Ти дрънкаш. А Вачко е тая учителката Да, знам. човек и природа. Да, знам. Кой е последният урок, който учихте? Да? После сега играе. После ви вече. Да ти дам ли тук да пробвам? Не искам сега нищо. Не искам, не искам, просто... А това ти е къде да държиш китабата? Не, мерси. Влади ни следва. Да, бе. Той падна, ние сме още. Трябва да сменим рязко посоката. Да. И просто ти напишеш многото. Многото. Той се опитва да ни настигне, но няма. Ти може да ни настигне. Абе, я като някакъв бързак, давай. Опа, бързия, айде Луиза, дай го. Ти къде отидем? Майка му е тук. Луиза, напиши многото. Многото. Да. Накладна на многото.
Чакай, че аз го пиша с големи. Но... Готу. Пише ми, че няма такава команда. Но гото, а не ту. Да, о. Черта на о. Отделно място готу. Не, заедно е. Всичко е заедно. Го. Окей, клонена. Готово. Този идиот ли, къде е бил? Качи се, Луиза. Добре, сега не може да се напълне на нас. Ти написал ли си на гото? Да. Сега ще Въпреки, че няма ли да се обиди като види този клип? Няма. Той е добра момче. Но и Влади. Така. Луиза, може да ловиме мечки в горите да живеем. Да се препитаваме, там има гори. Да. И до гората луксозен. С тунел даже. Защо не? Гледат някакъв човек еде от земята, а по това време минават някакви коли. Дека, мане. Опа, красива къщица. По 60 тиши. Зона 51. Не. Аз преди смислех, че зона 51 е зона 81 или 71. Най-много да те прибие, но не мисля, че е малко скучно само да караме. Не е лошо. Трябва... Значи аз трябва да събера някакси пари, но не знам как. С работа. Каква, например? Пишеш наклона на пица. Пиза за А. Знам, но... Дай в някаква кола да скачим. Аз. Так май много не ти си играе. Не. Просто обичам да се возя в колите на хора. Всъщност обижахме. Аз обичам да снимам клипове. Но знаеш от колко време някой път знаеш, че толкова нямам време да снимам никакви клипове, че не снимам с месец. До сега никога не съм го правила. Не искаш да го... Не знам защо, но... Въпреки че имам доста свободно време, никога не снимам Сигурно. клип. О, къде паднах? Той излетя. Всъщност Уив е доста по-готин сървър от този. Уив е доста по-готин сървър от този. Той е верно може да плуваш коли, такова, щях да кажа, че може да плуваш коли и отидехме. Та готу... Нула. Ти знаеш ли изобщо къде отиваш? Не, просто пише готу 0. Най-лесно. Вместо да си измислям някакви числа. Добре, не ме бива много да карам. Ти като пишеш гото 0, тук ли се отзоваваш или на рандом? Всеки път различно място се Рандом. отзовавам, защото той е милионера, се е кръстил. Да, знам какво. Това е много надоциган. Аз съм номер 56. Едно. Аз съм номер 1, Луиз. Аз съм номер 56. А милионер е номер 0. Добре, малко заклещих колата му. Моя скор е 23, на милионер 150. Я па 757. Добре, не ме бива да карам кола. Забелязах. Дай да откараме някой самолет. От самолет имам предвид някой, който може да... А ти имаш 0 скор. Айде на летиш Луиза. Не, този е за един. Опа. Ще я фрък. Качи кога за това да се кача.
Ей, той як. Дяволите закрещи се. А, не. А, викаш какво си мисля. Да, и всъщност тук е доста по-добро. Бати простата перка. Я правим да се качи мал на меба. Добре, тук трябваше да има. Знам, че този е голям, този също. Този си няма идея какъв е. Поне да мерим. Добре, лав. Идем. Ой, заклещих се от задната пера. Качвам се, давай. Знаеш ли къде се кара това? Знам, но ми трябва повече пространство. А те там на полето. Да, всъщност там Това ще изкосиме нивите. Не, ще ми трябва само малко. Те то. Добре, чакай, кой за хит? Фак. Някой ми пише. Нищо. Не мога да видя сега. 100% е Влад. Дърво. Защо? Не си такова. Добре, не ме бива в карането на самолет. Не Тук вярвам. не мога да се прибия. Като гледам не е лошо. Не е лошо. Дай на високото. Добре, бърках общетата, не? Уи, зачуй са. С това надолу се дигаш нагоре. Нагоре. Знам. Самолетът взет отказва. Защото много го изправяме, така го изправям. И той взимат отказва. Да, бе. Не съм звука на играта, изобщо не се чува, защото говоря с теб. Да. Аз съм си намалил звука до края. О, да я пуснем радио, Джой. Радио. Сериозно. Сме 20 век. А, не. Искам да съм админ. Не може. Някакъв младен е писал, искам да съм админ. Много искаш, мой. Никога не мърда и мишката, когато караш самолет. Никога не бъди Николас Кейдж. Какво? Всъщност, кой най-много влогър те кефи? Теб си Боже. Теб си Боже, мама. Теб си Боже, мама. Теб си... Стой, че слушаме песен. Теб си Боже. О, ново! Я връзни го. Там се позлах, там се позлах. Всъщност, ние един път се качвахме на НЛО. Как видя НЛО-то като си извън игра? А? Как видя НЛО-то като си извън игра? Не знам. Самолетът ми отказа, буквално. Бега. Излязах от него. Не, Уиндо. Ела напред. Сериозно. Просто. Няма да... Много свестен самолет. Хайде да каляме с хеликоптер. Само трябва да кажеш как се издига с хеликоптер, не? Как се издига всъщност? О, по дяволите, перката ми спи. Къде са... Къде си, Стивене? Покос. Как се... Как се е като? Не знаеш, че не мога да се телепортираш до мен. Махни това. Как да го махна? Много топък. Май Добре, разбрах как да се издигна. Аз ясно, че. Пущи ради Енджой. Не ме удари това с перката. Кой ще кара? Аз види? You fucking nigga. Окей, качвай си. Те са. Я. О.
Да. Пустим ради фреш. Да, не знам фреш. Яко! Та ну окей. Хайде да издигай се, бе, Буклук. Чао. Окей, чао. А не на тебе Луиза. И той посмяк. Мисля, че докато аз играя, ти си слушаш песни. Не, вярно. Що ми казваш? Представи си Байденко да те си хип-хоп. Луиза. Чакай, че задавих. Виж хеликоптера, какво прави? Знам, Луизо. Представи си Байденко да ден си хип-хоп. Как точно до това се задавих? Не ми го напомня. Сам викаш, не ми го казва и я. Чакай, бе, кой не знае, че Байденко може да не си хип. Ама така. Ще кам слониновото буги. С кембовото буги, ама де. И кембобаню. В топа сме с натъпани. И тази тъпа. Така. Не знаеш, че оставих самолета на произвола, а хлебата виж как Ой, я скочи! Самолета. самолета падна преди мен, аз спуснах с парашута прекалено рано. Аз паднах във водата прекалено. Аз много хубав човек съм, направил прекрасен. Виж. Аз си нямам идея къде си. Ето те пада с парашут. Ти го отвори, но ти си по-надолу. Нищо. Луизо, това е гадно. Луизо, натам. Добре, аз момента... Луизо, няма да избега. Аз мисля да отивам там. Луизо, Да. аз съм на Grove Street. Не, защото аз по принцип да се знаеш, че не ще да оживеем. Махни си забраната на телепорт. Пишеш Grove. А Йода ще дойде да ме проследите. Как те пише Гров по дяволите? Преди малко написах. Грове. Добре, аз го пиша със своето. Вече ще знам. Ти ще продава ли си? Не, тя е купена. Хайде. Какво правим тук, като всички къщи Уизо, ще да ти покажа една къща, къде можеш да си купиш. Имам само 31 хиляди. Май ще стигне. Виждам един зад къщата му, има друг много по-добър. Качвай се. Къде си? Без искам си качих своето. Майки. Ти не се сърдиш, без лоши чувства. Сега бутай задницата. Той е... Моя ходи без обувки. Това е рака без декля. Фак. Fucking niggas. Майко, дула, бати, дрифтър, тук. Всъщност как да кръста клипа? Фак. Сам с пиер БГ. Окей.
и отзад фън. Защото ти пя преди малко. Да, бе. Извинете, че Влади ми звъни. И ме дразни. Дано не се преклипа заради него. Защото не се... Добре, не се Сега аз му прекъщата. Някой е взел. Ама бях намерил перфектната къща. Деско беги. Да, бе. Потърси някаква друга. Аз дали мога да се кача отзад? Уиза, сега ще качваме балона. Хеликоптер. Добре, хайде. Да беше ли красиво? Да. Аз съм там. Добре, може ли се махне забраната? Майко, чек, то Влади му удари с перката и ми взе кръв. Може ли да си махнеш забраната, за да се телепортирам до теб? Добре, махна си забраната, но... Къде си потял, бе? Напиши логото. Че в това не ми се седи. Нищо. Просто си да само с този ганг. Ето! Ела. Не, ти мора без... Ти балансираш в момента и ме тряска. Да! Стой, че ми си дръпна Assassin's Creed райката. Пак, алала майко. Така. Тъс мора бъзъчо. Ще те управлявам, ще ми просто. А как ще излетим? Ние не излитаме, ние потъваме в земята и буквално сме в земята. Уиза. Ето как. Shift. Излази от там. Добре, но аз няма как да изляза, трябва да се... Готов се. Готов. Едно. Готово спри, вече може да си го спреш. Но вече и той си. Окей, вече пуснах 2 балона, а един е се Такова и си много готов. Пак го напиши, защото я не мога да видя. Че ти си боре, без начало. Влади ме дразни. Готово, айде. Стига Луиза. Луиза. Виж какво направи. Ти го направи това. Другия балонът ска излета. Сега трябва да потърся. Ето ми го джетпака във въздух. Ти във въздуха джетпака, че да ми виж. Ево да потърсим още балони. Така, значи какво ще направя? Не хеликоптери. Айде. Добре, аз взех колело. Ти мислиш като мен. Тук си прави скопчета. BX паркур, майко. Клошара се разбесне, повтарям. Тогава като... Клошара се разбесне, повтарям, клошара се разбесне. Ой, сега кака! Така карам. Така сега ще правим скокчета. Да знаеш, в Уиф е по-яко. В Уиф е по-яко, защото с двойката направо излиташ. Гледай сега Влади да пише нещо. Пак. Всъщност нямам си ни идея къде си. Аз излезнах извън летището. И трябва да намеря откъде да вляза. Пишеш го, той си готов. Ти нали си го забранил? Не бе. От Влади. Влади, кой номер? Не знам. Същи. 33.
Ти си горе, пътчо. Какво ще правите? А? Ти ми си. Книга О, Йода Коста Майк. Те пък да си Я по вместо Уей пише Мали или Ляти. Но съм сбъркал. То. Какво написа? Къде отиде по-точно? На то първо да ме сгази, ама он усеща, че съм ама вуца, я го забава блоса. Така. Сумата не е. Дец, моя, това да ская. Ой, за какво става? Я бе виж, като съм се скотал. Мама. Той си мисли, че те е сгазил ли? Взема. Опа, не през кръка. Сболеле, майко. Ой, защо трябва, че ме сгазиш през кръка, бе? Аз ако можех и през главата, ще я видя. Айде, следващия път ще играме сам път да е в Уив. За гледка пада. Аз мисля, че сега ще обработа клипа. След като го завърша и ще го кача. Не знам колко. Майко, изоглед какъв красив самолет. Снимай ме така. Чакай, че аз изобщо не съм. Влади, ще откачам. Просто отиди някъде. Телепортири се до някакъв определен номер. Отиди до нулата. Уизо, яла. Къде си? Ето ме превлади. Снимай ме така, пред самолет, пред гумата. Снимай ме бръжече. Или поне от клипа ме снимай. Не съм любов, Уизо. Прегазиха ме. Готово снимахте. Но не знам коя част точно хванах. Тази, която ти си под гумата или... Уизо, я ми. Де бе, Влади? Добре. Уизо, я потърси отдолу за балон. Хайде да се телепортираме до нула, без това Влади не може да се телепортира до нас, защото ме дразни. Ти ако искаш седи при него, аз отивам някъде. Не знам още къде, защото не знам къде е това. Ако искаш се телепортира и до... Обаче не го пише. Но може. Не може. Не може. Не може. Не може. До гото 11. Може. Чакай, аз се отивам. Ти си море без начало. Къде си? Ето тебе. Къде си? Ето. Не. Ето ме, Уизо. Аз съм Батман. Не те виждам. Батман. Да, ти се телепортираш като някаква бъгава игра. Не знам, че аз ще карам мотор. Окей, аз се конча. Стой, че ме вика. Дай газ. О, мамо.
извънземните напада. Стиване? Ще спра пак на пауза, докато Стиван дойде. Здравейте отново, Стиван. Влак беше отишъл някъде, пак ще бави половин час. Ти ли си пуснал това? Кое? Музиката. Не, тя от сървъра. Яко. Не, това ми от Radio Enjoy. Между другото, къде си? Защото аз ти изгубих и... реших да паузирам клипа отново. И ти отново се бави 15 минути. 15 минути разбира 1 час. Телепортира се на 11. Къде? На 11. Ой, къде пущим това скринско, е? Кое е скринско? Ей, ние са... телепортирай се при мен с един, с Влади и се биеме. На бокс. Чай, че ми лагва. Добре, окей. Ала се биеме. Аз съм от този. С Влади. Не са, бе. Не са, бе, Уизо. Баш ли говорим на свинет? Знам, бе, аз искам да бием Влади, не бием тебе. Окей, имаме ударение. О, ес! Цяло лято. Ауди стрим. Искам цяло да си. Пак заби. Поздрав за целия сървър. Майко, че... Пак как лагала? Ей, бек! Смокиня, поправи се на свиня с зопо, топо цяло лето парти има в градина. Смокиня, направи се на свиня с зопо, топо лето парти има. Мисля това да е края на Христос. Нямам си ни идея колко време сме снимали. Но зад заглавието ще има фън, защото Стиван почва да си пее. А като се замисля, той не приема хода да пее песни. В тебе, не искам цяло лето. Песнички и мисля това да е края за Христос на клипа. Ако не искате изобщо, ако не искате да ми чуете да как пее. Да, мисля да е края на клипа. Да, мисля това да е края на клипа и ще се видим следващия път. Уизо! Какво? Окей, това мисля да е край на клипа и ще го вършим станции. Ето,
завършваме с танци и ще се видим в следващия. Довиждане, Пен.